Та-да! Има фигурка Лабубо. Буквално казах на Джак, докосни нещо с носа си и ще го взема. И аз не бяха виждала тази фигурка в магазина, просто разгледаш от други щанки, от този щанк Джак докосна това и аз се обърнах и я видях. И струваше 3 лева. Да видим за какво сме си дали парите. Еми да, ще видим. Ай. Значи първо отварянето. Ще го опрем, бе. Ножичка. А сега разсечих, че тук няма нужда от ножичка. Има едно такова специално за... Добре, не гледам. Просто не гледам. Картата не гледам. Лабубото не гледам, показвам ви го. Зеленичкото ми се падна. О, картите са много яки, бе. Вау. Вижте ги. Ами, да знам. Тук има за ключо държа. Струват се парите, да. Струват се. Харесвам. Сега се сетих, че... Хора. Имам синьото и зеленото. Това е толкова яко. Синьо и зелено става такова морско зелено. Много си ги харесвам. Струват си парите. Имам и някакви тук фигурки на Стич. Още фигурки на Стич. Имам Лабубо, Стич. Имам Коруми. Обаче имам и Капибара. Да не забравям Капибараца, бе. Ето Стич. Имам още 4 такива фигурки различни. Ами да, това е. А пък картите аз си ги събирам в едни специални такива с карти. Ето. Имам тук на Стич и на Лабубо. Сега слагаме тия на Лабубо тук. И така си ги съединяваме и стават готини карти. Много яко. Да. Как съм навера с нещо. Хвърляме букуците. Прибираме ножичката, прибираме тези неща тук, където бяха. И сега ще ви покажа как съм си ги подредила фигурките. Тук имам на едно място фигурките на Лабубо и на Стич. И там горе имам още едни фигурки. Ей там, имам много фигурки. Еми да, айде. Чао! Да не забрави и Джак да каже чао. Чао, чао!